това издание. На предаването 10 000 крачки ще посетим отново регионалния археологически музей на Пловдив, за да ви разкажем за един изключителен експонат. Тук е показана уникална раннохристиянска гробница с най-ранното изображение на Христос, открито по нашите земи. Отвън раннохристиянската гробница изглежда съвсем обикновенна, с размери 1 на 2 и височина от 1,40. Вътрешността й обаче е истински шедьовър, категорични са експертите. 45 години се занимавам с такива културни ценности, но специално този обект няма аналог поне в България.